Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как си направите една много лесна закуска, следобедна закуска или някакво за кафе. Да не му засочите малко мазнини. Ще ви трябва въздържано масло, вкусно, филийки, аз използвах обикновени бели филийки, продълбати, разрязах рачета, ето ще покажа. Сложих ги на колона, така, и ги свърших, ето какво се получи. Сега трябва да намажем филийките с въздържано масло, тук нещо, което ви трябва е разни плодове, аз избрах бини. Те може да ползвате други. Единственото, което сега да намерите е капините, защото, как да кажа, те са малко по-трудно да откриване плодове хубави. И така, нека да започваме. Така, намах филийките с въздържаното масло и сега ще повеся моите капини. Надявам се да стане много вкусно, както гледам. Мисля, че добре вървя нещата. Надявам се, наистина да се получи хубаво. Може да смеете разни плодове, примерно капини малини или капини грозде, но аз ще е с капини, защото просто не ми харесваше. И да, това е тези плодове, като една филийка. Ето това. Ще сложа на друга филийка малко пчета ябълки. Така, няма по-голяма филийка. Лакона. Имате закуска с чахия с капин сок. Да. И понеже много хубаво времето, или да ще си ухапното методичко, аз пусна закуска, пробвайте да бъптите и надявам се да ви хареса закуската и да я последвате. Ако ви хареса, пуснете долу в коментарите дали ви харесва. И дали сте я направили. И ако имате някакви въпроси за следващото видео или, например, искате да ме питате нещо, няма значение какво, аз съм на линия, може да потърсите Snapchat-а ми, Instagram-а ми, Twitter-а ми. Да, ако сте опитали нови рецепти със същото, само че други плодове и ви се е получило много вкусно, пишете ми отдолу, за да пробвам и аз. Благодаря ви, обичам ви!